60. Здравейте, аз съм Нешевия Дол на 22, а това до мен е Хайксор. И сега ще играем простия Майнкрафт. Сървъра го виждате с хамачи, ще го напишем отдолу. За връзка или търсете OFLU 112, сега ще ви го напиша, защото трудно се произнася. Е така се пише. Видите. На мен ми пишете, иначе няма да стане просто. Но Юли... Няма да ме намерите. Да. И ще му досаждате само. Така. Няма да пишете. Сървър с камачи, както казах. И няма никакви креативи, такива лайнащини няма да слагаме. Е така, влизате си вътре. Сега тук мен ме е пуснал, сега какво да направя. Влизате си, малко ми лагва заради бандика. Бастъп. Влизате си най-обикновено. Някъде по-надолу ще ви спалне. Ние ще ви телепортираме. Имате право на... От спал. Абе, някъде там е спално, даже го знам. Ще сложим торчове. Той ще ви изпрати на друго място. Така, ето ни админската такова с кавички билкави тъп. Админската къща, админската лъха, админските дървета, админския лърл, всичко е админско. Възика се. Има и плеерско. Да, точно така. Тук па някой е зарил нещо. Да, както виждате, това е грозната ни къща. Може и по-грозна да стане, ама не искаме. Да не обиждаме майнкрафтерите. Отцело сме. Така. Ето и нашия чест. Няма никакви такова, читове, нищо такова няма. Сами сме си ги изнамерили, ако щете ми вервате. И сме слаби. Ти си слаб, а за мен е го... чакай малко, бе. Къде те картофи, бе? Това са бисквити, бе. То, нали съм фотореалистик. Камъните... Да, знаете, тъпи често е с тъпи неща. Има нови неща. Версията 1.4.5, да се знае. World ще... Ако ви лагва, кажете на админа да го спре и да го рестартира, защото е кьопов. Понякога. Аз съм смешник. Да. Аз съм... Напим. Ти обслува, бе, аз ти казах смутаняк. Ще псуваме само когато трябва, а не когато ти скимне. Иначе... Казах си имената. Това общо взето тъпата къща. Сега влизаме към мината, не се обясня. Добре, мината. Ние ще копаме. Приветстваме ви, хамачето. Трябва да ви го напиша. Ще го напиша отдолу. По хамачи ме пишем само скайпа. Да, само скайпа. Моя скайп е. И така, добавяте ме, пишете ми, той ако трябваше да увеличи броя хора, ще махне такова как се каже, някакъв лист беше. Излизаме малко. Ако искате, ще рекламираме всякакви игри, мога да играем заедно. CS, Sword of the Star 2, DS Universe, World of Tanks, Terraria и друго не. Black Knight, Retribution, Warcraft, WoW, LOL, това, League of Legends, Team Fortress, TF2, че си изтрия кошчето. Казвате, инсталиране, може и Call of Duty Modern Warfare 3, както виждате на картинката. Да, може и да ще направим с тебе, стиз. Ти ще го правиш много ясно. Ще отнеме малко време, ще правим през ден-два. Все пак сме на дъско, сега какво правим? Тъпо, какво се прави? Това беше всичко от мене. Днес 22 смутаняка. Това беше. Не, бъдека се. Добре, чао.